да срещнеш ръка, която е готова да ти помогне, без да очаква нищо в замяна, да получиш подкрепа, вдъхновение, опора и съпричастност от един напълно непознат. Това е рядкост. Преди 3 години албанецът Лео Кадели основава платформата Приятели помагайте, именно за да помага на хората, без да очаква нищо насреща. Той тръгва сам, но днес има хиляди последователи, които доказват на хората, че доброто все пак съществува. Благодарение на него и на платформата, хиляди българи отново повярваха в доброто. Всеки Божи ден осъзнавам отговорността. Този приятел остава семейство, 2 дена сме на буса, ще минем 2000 км, може би. Ще товарим, ще разтоварим. Ето 700 кила близо вече ни минаха, да попишем по ръцете 2 пъти. Един път да ги товари, един път да ги разтовари. А това ни прави ужасно много щастливи. Просто сме много щастливи. И аз се знам всеки Божи ден, че моята отговорност към популярността, които съм взел вече, че ме дават пример за доброто. Може би не съм от най-добрите хора, нали? Защото всеки си има плюс и минус, но хората са преценили, че това, което го правя по правилния начин. И наистина се опитвам всеки да се включи в тази машина и да действа, да не спира тази машина доброто. Може да минава мен един ден. По някаква причина. Нека машина да работи, защото направихме толкова деца щастливи. Толкова много деца им дадахме удобства. Платформата Приятели помагайте има хиляди доброволци, които връщат усмивката и вярата на хората в беда. При нас се случват чудеса в буквален смисъл и ние сме абсолютно всички безкрайно щастливи от това, което правиме. Защото всичко е на доброволна основа. Никакви интереси, никакви средства, нищо не стои между нас. Ние като отидем на кауза, се работим от сутрин до вечер, ако трябва и цяла нощ ще работим, все едно действително взимаме надницата, ще ни е 100 000 лева. Нямаме неизпълнена кауза, довеждаме нещата до етап, до който сме казали предварително, че точно така ще станат и ще излежда и ще се случат. И действително до този момент успяваме, благодарение на хилядите доброволци през годините, които, нали, са към нас, и хората са щастливи, ние сме щастливи. Лео Кадели се обърна с призив към всички шуменци да бъдат по-активни, по-добри и при нужда от помощ да се обърнат към платформата Приятели помагайте.